си! Да, хубаво с ме. Ме рече, ще ме умре. Да, това е. Да. Синкванон, най-любимият детски пробиотик във формата на шокомете. Беликоси, вече не. Орал Боришексуанс крем. Формула обогатена с хиалуронова киселина. За видимо по-добро. И сега вижме, че не може да ме боли гърлото. Защо такова? Защо ми даваш да пи газирано? За покриване на крайните междуглавни. Побуди. Искаш ли овчката? Може не искам. Може да не трябва да имаме съзнание. Астексантин и още 5 селективни. Чакаш ли за тръпките ли да няма? Иначе трябва да почакаш още. Защото пърша картофи още. Започва да действа още от втората минута. Феймосет облегчава симптомите, характерни при зачервено и болезнено възпалено гърло и осигурява измеримо успокояващи покриващи